Ради, време е за вечеря. Тук вече стана 9:30, тъй че аре, не затвори се. Вече трябва да вечеряш, сега не може. Тук съм ти взела от любимото ти. Лещичка! Гледай! Няма да имам това повръщано, бе! О, добре. Чакай, искаш ли това телефонче да го скрия в джобчето ми е така за... Можем да се каже 1-2 седмички и месечета. Да, хубаво, нали? Няма нужда, мама. Това... ще... Да, много е вкусно, е, чуеш. Да. Прекрасно е, нали бе, маме? Готвач като мен няма, бе! Аз трябва да хода в Hell's Kitchen, в MasterChef, в Чинг Чонг там, Кунг Фу Панда там, дето готвеха. Бургер Кинг, пица, мица. Аз готвя уникално.